Здравейте! И тази година за нищо не бих заменил оксаловата киселина. Дали ще е с накапване, дали ще е с опушване. Сега ще се направя и ленти. Купувам си няколко листа бирен картон, нарязвам ги на ивици по 2 см, дълги са 50. 1 кг глицерин, загрявам го до 65 градуса. 600 грама оксалова киселина, добавяме към глицерина, разбърква се постоянно. Температурата ще падне при изсипването на оксаловата киселина. Ще падне до към 30-35 градуса. След това загряваме до към 55-58 градуса, докато се избистри сместа. С тази смес ще направим някъде около 90 ленти. Слагаме ги да се накисват. Ако ги сложим днеска да се накисват, на другия ден, да кажем 30-35 часа, са готови лентите. Отсеждат се и около 4-7 ленти се слагат на кошер. Но по принцип 5 ленти са достатъчно. Лек ден!